Ще ти падне батерията, толкова снима. Нямам батерия. Какво е това? Това трябва да правим ли? Аз се изморих вече. А, какво е? Как се прави това? Чай да видим какво трябва да се прави. А, трябва да клякаме? Да. Ще си изцапам буската така. Трябва да се... Да, бе, тук съм в тия лайда, няма се мърта така тията. И сега вече мога да се пързам. Чакай, да изглеждаме добре за снимката. Да забавям къде, знаеш? Ти ще го... Хайде ще ви снимам как минавате. Уау! Можеш ли? Давай! Кажи хелото до камера. Hello world. Значи, това жена да не си дига краката е направо странно. Не си мокри краката, ще ти настинат. Давай, давай, още малко. Така. Logging off. Така, разлогване. Да. Difficulty medium. Нали беше трудно, бе? А онова хард ли беше? Да. Fairly. Wipe out. Ползвай тази пръчка за гравитация. Gracious as fuck. Не мокрия тази брада малко. Аз не мога да пазя баланс. Аз бях сух допреди някой да скочи във водата и да ме намокри. Не ти. Намокри ли? Помощ. Не, ние ще го правим с помощ. Пилатес ще правим. Аре бе, най-много да се загубиш, ще се задушиш и да не мога да те намерим. Папка не пърди. Сега е момент. Трябва да стигнеш другия край. Трябва да стигнеш другия край. Какво да правим в офис? Ще излезе ли? Ще излезе ли? Спука толкова тъпи. Тя се рана. Режи! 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 Чакай, аз ще ти помогна другата. Ето, аз съм част от препятствието. Ще да кажа, трябва да ме мине, ама се размина. Ама размисли. Борбата! Борбата! Борбата е живота! Минахме сега вече. Минахме го. За камерата. Лошо е, скучно е без вода. Пак вода. Piece of cake.
то гладичко. Си намърдаш задника. I'm in Bulgarian time zone, let me calculate it. So it's 5 o'clock in Bulgaria, minus 3 p.m. 3 p.m. Между другото трябва да минеш отгоре. Що минаш по водата?